съм качвала видео от 2 месеца, за което супер много се извинявам. Затова днес съм решила да ви се реванширам, като обработих и заснех видео за 10 лайфхака и един бонус на проект за тези 2 месеца. Поне 3 бонуса, страшно да все едно. Също така искам да ви споделя, че може би ще направя giveaway, ако станем 100 човека, така че не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Най-активният от вас, така да кажа, може би ще спечели този giveaway. Не съм го измислила още до край. Също така имам и Musical.ly. Musical.ly се пише nia.224. Ще го напиша ето тук или ще го има долу в описанието. Надявам се да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото, да го коментирате, както казах, най-активни от вас. И също така, ако сте изпробвали някой от тези 10 лайфхака или ако знаете за тази НС идейка, споделете ми долу в коментарите какво е вашето мнение относно тях или относно нея. Така че, да се бе повече. Начало! I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm in. Реших да започна с направи си сам идейката, като днес ще ви покажа как да си направите скраб за устни. Рецептата е изцяло по моя идея. За нея ще са ви нужни мед, захар, какаово или кокосово масло и по желание лимонова кора. Започваме с 2 лъжици мед и 4 захар. Какаовото или кокосовото масло се разтапя в микровълновата или на водна баня. След това го прибавяме към сместа, като аз сложих на око няколко капки. Всичко се разбърква добре и е готово за употреба веднага. Лично аз използвам този скраб 1 или 2 пъти на ден, като разтърквам сместа върху устните си, след това я изяждам, тъй като няма нищо вредно в нея. Също така, докато съм под душа, ако огладнея, си хапвам малко, защото е супер вкусно. Също така е доста полезно, защото това са съставки, които не са вредни за тялото ни. Разбира се, не трябва да прекаляваме с тях. Хак номер 1. Масажирайте устните си с четка за зъби, след което ги намажете с балсамче за устни и готово вече имате най-меките и свежи устни. Хак номер 2 е, ако сухият ви шампуан е на свършване или нямате, използвайте пудра за мазните краища на косата си. Наистина, ако имате стара пудра или щупена, използвайте я, действа страхотно, изпробвала се. Номер 3. Да. За да предотвратим появяването на бримки върху нашите черепокажници, моят съвет е да ги напръскате преди да ги обуете или след като ги обуете с лак за коса. Аз реших да го напръскам преди да го обуя. Наистина ползвам този хак от няколко години и наистина черепогащиците ми не се късат. В този случай реших да оставя черепогащника да изсъхне на слънце и после го обух. Дойде и номер 4. Напръскайте фибичките си или, как да ги кажа, фуркети с лак за коса. Сложете ги върху косата си и така ще се задържат по-дълго. Лично на мен косата ми е доста буйна и не ми се задържат въобще фибите, но откакто почнах да ги пръскам с лак за коса, се задържат тройно повече. Така че да, пробвайте. Този хак не мога да повярвам, че наистина действа. Ако имате червил, което не може да премахнете и е водоустойчиво, намажете го с вазелин, след това оберете с една кърпичка и буквално червилото пада, не е на шега, падна цялото червило. Пробвайте, ако не ми вярвайте. Използвайте пинцета, за да разделите слепените от спирала мигли. Хака го ползвам от доста години и този също и се родих с него. Хак номер 7. Как да предотвратим зацапването на клепачите си от спирала. Първо изрежете от един лист 2 правоъгълничета, след това от тези 2 правоъгълничета 2 полукръгчета,
горе-долу колкото големината на окото. Сложете ги върху окото и нанесете спокойно спирала. Този хак не го ползвам много, но когато бързам и когато нанасям сенки върху очите си, ми върши страхотна работа. Чисти клепачи. Спокойно живот. Ако имате изхабен продукт, но знаете, че има още в празната опаковка, разрежете я на две и зарежете две малки триъгълничета от долната част. Вземете си продуктът, който ви трябва и захлупете. Този хак ми е доста полезен и го използвам често, когато ми свършат продуктите. Хака за изсъхналата спирала нямаше как да го пропусна. Ако имате изсъхнала спирала или спирала, която е тръгнала да изсъхва, сложете я в гореща вода за 10 минути или на течаща, или в купа. 10 минути, когато я извадите върху едно памучно тампонче, сложете дегримьор или тоалетно мляко за триене на грим. След това при отвора на спиралата изчистете от продукта и от изсъхналата спирала, за да може да се отваря по-лесно и да си улесните живота. Да, това е хака и на мен много ми помага за изсъхналите спирали и за спиралите, които са ми любими, но вече не могат да се използват. Дойде времето да ви покажа и последният хак. Ще ви покажа как да имате по-дълги и по-гъсти мигли само с един продукт. Необходими ще са ви едно листо от алоe вера, нож и кутийка, в която да съхраняваме алоe верата. Изрязвам бодличките, тъй като не е много приятно да се реже с бодлички. След това листото го разрязвам на две и след това на купчета. Нещото, което аз правя всяка нощ или всяка вечер преди да си легна, е да взимам едно купче, да го разделям на две, като едната част е за едното око, другата за другата, и да масажирам миглите си с това парче. Алоe верата спомага за растежа на косъмчетата и на сутринта миглите изглеждат наистина по-големи и по-хубави и красиви. Този хак го използвам отскоро, но наистина много ми харесва. И да, пробвайте го и ако имате някакво мнение, оставете го долу в коментарите. Ще се радвам да го прочета.